вече знаете за какво ще се говорим днес. Обикновено винаги се старая, когато подготвям проповедите, да се свързани с това, което става около нас или с нас. И тук три месеца имахме проблеми, които много сериозни. Първо, че има такова заболяване. Второ, че някой се отива от този свят. Трето, че има много сериозен спор. Има ли всъщност или няма пандемия и каквото ще еш още? Въпроси, които вълнуват хората. Ние обаче знаем от свещеното писание, не напразно днеска учихме пророците за пророчество, че ще има второ пришествие, но преди Христос да се върне, Сатана няма да сте имели. Книгата Откровение, четем, че той бил твърде разярен, понеже знаел, че му остава малко време. Остава малко време. Така че днес искам да си поговорим малко по един пример. Пленникът от царски род. Преди обаче да отидем при този пленник, ще върна много назад във време. Тук пак има спорени. Дали са 6000, дали са 7000 или 8000. Говоря в начин среди как се тълкуват нещата. Бития първо 28 стих. Адам и Ева вече са създадени и сега има благословение. И Бог ги благослови, рече им Бог, плодете се, размножавайте се, напълнете земята и я в моя превод обладайте или завладейте. Владейте над морските, над въздушните птици, над всяко живо същество, което се движи по земята. Този текст ми казва, че Господ създаде Адам и Ева и ги постави на трон. Не сложа и два, защото трябва да има място и за текста. Господ създаде човека и го постави на трон. Щеше да бъде княз, князът на този свят. Трябваше да бъде такъв. За голямо съжаление обаче, този период от време е бил твърде кратък спрямо историята от сътворението до ден днешен. Няма информация точно кога, колко години след създаването си, Адам и Ева нарушиха правилата, но дойде онзи изключително тъжен ден, когато те трябваше да напуснат своя прекрасен дом, за който вече се бяха и грижили. Бяха правили нещо за него. В книгата Великата борба има нещо, което е загаднато, че когато бъде на Кристалното море, Господ ще отведе Адам и Ева в тяхния дом, защото в момента Едемската градина е там. И той отново ще види някои от нещата, които е правил, когато е бил тук на нашата земя, като князът. За съжаление обаче сега те щяха да напуснат своя дом и то завинаги. Докато трае историята на човечеството в грях. След това обратно ще се върнат, но повече, докато бяха живи, те не можаха да влязат вътре. Идват предобратите, но не можеха да влязат, защото беше забранено. Много хора считат, че Господ понякога постъпва жестоко. И на пръв поглед така. Те са се покаяли, съживили са, изповядали са си греха и нормално Господ да ги бъде направил. Но не ги върна, защото там имаше едно дърво, наречено дървото на живота. И те, първото нещо, което със сигурност ще направят, е да ядат от това дърво, за да покажат, че в никакъв случай не са съгласни Люцифер да бъде тяхния водач. Но това ще ги обрече
на вечни грешници. Други думи, нямаше да има възможност Христос да дойде. И така поколение след поколение, но докато изчезнат земните жители. И затова Господ не ги допусна там. Така че от владетели те се превърнаха в пленници. Няма да използвам думичката роби, защото много грозна, но и тази да си пленник никак не е добра. Пленници на новия княз, наречен Люцифер, който ние от наша страна пък наричали не дявол в Новия Завет, а в Стария Завет се наричали Сатана. Макар че сега и двете прозвища се използват. Ние обаче не искаме да живеем като пленници. Нито пък Адам и Ева се искали. Особено когато чуха това обещание, което Господ им даде, записано в Бития 3.15, не искаха. И ние се интересуваме какво имаме ние като задължение, като представа да правим, за да бъдем върнати обратно от дома. Кога ще дойде онзи момент, когато цялата планета ще се превърне в една Едемска градина, онзи момент, когато ще започне новия и вечен живот. Разбира се, Библията е тази, която ще даде информация какво трябва да се прави, какво е направено, за да се върне онова, което Господ беше казал. А то беше да създадем човека по наш образ и по наше подобие. По наше подобие. Други думи, Господ иска да станем подобни на Него. Разбира се, има някакво подобие, има някакъв образ, но той е толкова размит. И сега се опитвам да използвам думите на апостол Павел. Сега гледам нещата неясно в огледало. Неясно в огледало. Опитваме се да видим някъде етап богоподобието си, но не да успяваме. Виждали ли сте пред себе си ядосен човек? Ще е чудо, ако не сме виждали. Прилича ли на богоподобие? Никакъв случай. И понякога той на мен се случва да се ядосам, но когато съм в добро настроение, казвам това да се ядосам, така че не съм го правил до сега. Когато се ядосам, застани най-напред пред огледалото, да се видиш как издържаш, тогава да застани пред някой друг. Но Господ иска да постигне този ефект. Богоподобието, а това означава нещо много важно. И сега отиваме вече напред във времето. Преди това вече трябва да подчертая, че пленничеството е ужасно състояние. Възможно е да дойде време, когато бъде освободен, но е възможно да не доживееш до такъв момент. По време на войните е имало такива. В България специално не е било по време на войната, а след войната е имало такива лагери, по една или друга причина. И тези, които са излязли от там, преди години имаше един пастор, докато беше жив, излезе от такъв лагер. Пастор Шенков. Има книга, която той написа по спомени, от която разбираме, че пленничеството наистина е страшна участ. И сега присъстваме на превземането на град Ерусалим от Вавилонската армия. Господ беше казал на своя народ чрез пророк Ермия, как могат да избегнат участта на пленници, как могат да се избегне тяхния град, да не се превръща в развалини, тяхния храм да не бъде разрушен. Но никой не беше съгласен с пророк Ермия. Не приеха указанията на Бога. Не искаха да бъде така. Даже наказваха пророка, дето говори по този начин, да се предадат доброволно.
да се поставят на разположение на, на вавилонци. За тях това беше абсурд. И понеже направиха въоръжен отпор на вавилонците, ядосаха достатъчно добре императора, който все пак в началото е бил благоразположен към евреите, към Израел специално, и армията му превзе града. И се представете сега какви стъпки са се чували по улиците на Йерусалим и какви писъци са се чували от това поражение. Така или иначе обаче военните действия са приключили и сега войниците ще се връщат обратно. Навуходоносор ще се върне преди останалите, защото има проблем, но ще се поточи една дълга редица от пленници евреи, които ще бъдат отведени в Вавилония. И между тези хора е един младеж. Всъщност те са повече, но тъй като той ще бъде герой на нашата проповед днес, затова само него ще представим. В Даниил 1 глава 3 стих царя, императора, издава заповед на началника на скупците, на служителите, да доведе някой от израелтяните, но забележете от кои? От царски род, от благородните. Какви хора му трябвало? Хора от царски род, от благородните. Мислил съм си доста по този въпрос, защо му трябва точно тези хора, и за себе си се стигнал до заключението, че тези хора са имали възможности да получат по-добро образование, отколкото обикновените хора. Между другото, никога не е имало евреи, които да са неуки. Такива няма. Казва се, че винаги, когато са някъде в плен, отведени някъде настрани от родината си, първото нещо, което евреите са правили, е да се дадат училище. Неграмотен еврей не е имало. И тук сега ще отворя една скоба, защото се прави една много сериозна грешка. Има един израз за апостолите. Има го и в Библията, и това на прочество, че били неучени. Неучени и много хора го четат неграмотни. Това не е вярно. Неучени означава, че не са завършили теология. Единственият теолог в апостолско време е апостол Павел. Всички останали не са учили теология в такива училища. Но неграмотни абсурд. Иоанн и Яков са синове на търговец. Неграмотни. Матей е също търговец, само че е в по-малка степен. Докато Заведей има работници, при Петър той е самостоятелен, едноличен търговец. Матей има финансово образование. Той е финансист и така, да не ги изгоняваме всички. Да. Царя се интересува от млади хора, от царски род, от благородните, като се счита, че това са хора, които имат повече образование, защото тогавашната Вавилония е много прилича на днеска Америка, на Северна Америка, на САЩ. Те купуват мозъци. За тях това е важно. Така е било и по времето на Навуходоносор II. Само че той е добивал мозъци не да ги купува, а да ги пленява.
За него не е било важно какъв си покръстил, важно какво можеш. Така че този млад човек, който ние наричаме Данил, така го представя Библията, е царски потомък. А потомците на царете, каква титла има? Принц. Принц и принцеса, ако е вече трябва. И тази титла остава за винаги, независимо дали си на трон или си търговец. Нашия бивши цар Симеон има някакво сина и дъщеря. Те няма нищо общо с царуването, но си са принцове и принцеси. Къде попада Даниил? Ще покажа три. Диапозитива дано се вижда долу-горе. Една представа от град Вавилон. Компютърна анимация, разбира се, но все пак нещо. Ето ви друга представа за Вавилон. Река Ефрат. Разбира се, там може да се отглеждате животни. Има място за нили да се сеят. И още една представа. Това е така наречената централна улица, улицата на процесиите, и се минава през портата на богинята Ищар. Надявам се, че някой е имал възможност да мине под тази порта в Берлин. А пък който не е могъл да им освободе такава възможност, непременно да посети Пергамон музея, защото не в същата височина, но все пак се го направили, пренесено е там и стои. Така че, всъщност, Даниил, какво ли мисли Даниил? Все пак има значение къде ще живее. Той знае, че скоро няма да бъдат освободени, а пък е само някъде 17-18 годишни. Така се счита, че в този момент той някъде е около 18 годишни. И за него това наистина е привилегия да живее и то в двореца. В един такъв град има къде да излезеш на разходка. Има достатъчно неща, които могат да привличат. Места, където може да се отиде. Сега обаче пред него се очертва два пътя. Той трябва да вземе решение. Едната възможност за него е в двореца и далеч от Бога на бащите си. Когато дойдох за първи път 2009 година във Варна на работа, бях назначен да бъда пастор на църква Орбита и на църква Център Б. И си спомням тези деца, които бяха тук, бяха дечица. Видях отскоро на една снимка пусната. Но имаше и големи деца. Сега ги няма. Те са някъде. Те са някъде. Пред тях е живот. Те трябва да вземат решение. Като Даниил. Като Даниил. Или в двореца далеч от Бога, или близо до Бога, но далеч от съблазните. Далеч от съблазните. И аз се питам, Даниил, ти какво реши в края на краищата? И той ме отговаря. А Даниил реши в сърцето си да не се оскверни от изрядните ястия на царя, нито от виното, което той пиеше. Затова помоли началника на скуците да не се осквернява. Много хора, четяйки този текст, бъркат думичката оскверняване с заразяване. Тук няма идея за болест. Има идея за оскверняване. Какво се състои това? Едно от обясненията, които
прочетвах и ми хареса идеята и приемам, че това е правилното, но тук говоря аз, а не Господ, може да правя грешка. Във времето на Апостол II, ние в нашето детство имаше нещо подобно. Има много богове. Главният бог е Мартук. Но там има Ищар, има Апис, каквото щеш още. И всеки ден се счита, че съответното божество дава храна. Днеска е деня на бог Мартук. Това, което царя ще ни предложи като храна и неговите готвачи, го дава не царя, а го дава бог Мартук. Утре ще бъде Бог и богинята Ищар, на другия ден ще бъде. Това означава да се посвети храната на Божеството. В моето детство имаше такава една идея, имаше го и на лозунги. Всичко стане дава хляб. Наколко това се спомня. И повярваха. Аз се спомням, бях трети, четвърти клас, пети клас, на лагер, когато сталинизма беше пулта към личността в силата си и хората бяха, чичко Сталин дава хляб. Няма нищо много от лънце. Тук сега някои се хващат за идеята за вегетарианството. Имало ли е плодове и зеленчуци на трапезата на царя? Ама там се ядяли само такива от нечистите храни. Не е вярно. Имаме и от нечистите, даже един филм има, на който поднасят едно прасенце печено. Ама имало и от чистите. Та имало птици, имало плодове и зеленчуци. Така че на Данил, няма за Данил, няма проблем да яде от чистите животни, ако реши да бъде и с такава храна и с месо да се храни. Ако реши да бъде вегетарианец, има достатъчно храна. Значи идеята не е чисто-нечисто, а който го дава, откъде идва. Но там не е включен Бог Йова. Ако имаше такъв ден, сигурно Данил щеше да яде в този ден. Но не е имало такъв. И тук има един коментар. Данил не се колеба. Божието одобрение му беше по-скъпо, отколкото благоволението на най-силния земен владетел. По-мил даже от самия живот. Не знам защо, но винаги, когато се говори за Данил, се говори се за Данил. И нещо не се казва за родителите на Данил. Но той е бил 18 години. Не знам. Кой от вас е напускал вашите институт на 15-16 годишна възраст? Аз бях такъв. До 8 клас от утрака и след това трябваше да отивам се виждат да уча. И бях на 15 години. И от тогава съм седен. И между другото баща ми, когато ме спращаше, ми каза, виж какво да ти кажа на момче. Аз бях до тук. Каквото направихме за тебе, направихме. От тук нататък си ти. От мене ще има само дръжка. Но как ще продължиш нататък? Ти решаваш. Скъпи родители, вашите деца няма да са видени до вас. И за да вземат тия правилното решение, зависи как са възможни. В Библията има две семейства, които трябва да бъдат споменавани, само че едното за нищо не пише. Семейството на Данил и семейството на Моисей. Има сигурно и други, но тези са оставени така на фокуса. Така че има от случая и за младите хора, но много важно и за родителите. Разбира се, когато детето замине някъде, майките и бащата продължават да се молят. Продължават да се молят. Или само бащата, която е вярваш, или само майката, но не се спира. Защото оттам на седне вече Господ поема грижата, както и в този случай.
Данило реши от сърцето си и взимал правилното решение. Разбира се, след като минало изпитанието първото с храната, царя видял нещо. Нали си спомняте колко дена беше тази диета, на която бяха подложени? 10 дни. А правилният превод не е зеленчуци, а е варива. А такива не са представили на царя. Храна, която не е посветена и не е от боговете. Защото тази са просто люди. Не е от царската трапеза. И ги намери, казва, 10 пъти по-добре изглеждащи. И ако мислите, че това е благодарение на диетата, много се върши. Няма как за 10 дена да стане така. Нещо ще стане, но е абсурдно. Тук изцяло се вижда намесата на Бога в резултат на решението на Данил. След това почва обучение. Почва един етап от обучение, който идва така наречения държавен изпит. И сега обаче не само да дадем неговите приятели, които също са с него, на същия режим, показват такива невероятни данни, че царя е слисан. И бързо-бързо го включват Данил в състава на учените. Моите представи, там има една академия на науките, а пък Данил предполагам да е нещо като асистент. Още няма титла някаква. Откъде върви това заключение? Да, техните деца бяха по-пълни, отколкото децата на всички юноши от изрядите и ясния на царя. Царя се дава някакъв сън. Извиква учените си, академиците, те не могат да отговорят и царя издава заповед, смърт. И има списък. Началника на гвардията на стражата има един списък. Имената на учените, които ще трябва да бъдат унищожени. Ама там има още едно име. Името на Данил. Значи той е включен там някакси. Макар че не е викан, защото още е много предстои и образование и така нататък, но той вече е някакъв фактор. И сега се представете ситуацията сред нощ. И там на вратата или на прозореца се чука, ама така сериозно. Скача Данил и излиза и гледа пред себе си началника на стража. Въоръжени там войниците и пита, какво става, извинявам, какво става, осъден си на смърт. И Данил разбира, че тук нямаше ги. Че нещата са много сериозно, да се будат от сън, да ти кажа, че си осъден на смърт, това е някакъв абсурд. Не знам дали ти е будила посред нощ полиция. Не ме събуди, бяхме в Сливен. И тръгна към вратата, пък и каза, не, не, през прозореца погледни, може да не са полицаи. Отворих аз прозореца и видях, че там наистина тогава бяха милиционери. И биха на поема, защо ма? Може да стеяте как съм се чувствал. И аз живея в църквата. Абе каза, ела да видиш, твоята кола не е тук. Сигурно в друго положение щях да се ядосан, защото някой се опитал да ми краде колата. Ама сега бях толкова съплошен, че ми даде едно даже да мисля за колата. Осъден си на смърт. И не само той. Там са и онези учените. Сега обърнете внимание. Учените предприеха ли да се молят на царя за милост? Няма такава информация. Защото те знаят,
царя е до 70, някой и е безмислен. И затова не се обръщат към него. Какво прави Даниил обаче? Обръща ли се към царя за милост? Не. Той ще разбере за какво става дума, ще се върне у дома, ще събуди приятелите си и от кого ще просят милост? От Небесния Бог. И винаги съм си мислил за този все още млад човек, само че вече не е на 18 години. Минали се години, предполагам, че вече е минал 20-те. Каква вяра има в този човек? Той е осъден на смърт и го знае. Царя му е казал за какво става дума, ама да не е наясно. Съдувал нещо, ама какво съдувал, какво означава, абсурдно. И да не се моли. Какво са се молили, не знам. Но след като свършват молитвата, той си ляга да спи. Имаме такъв един жаргонен израз, да ти имам нервите. Да ти имам вяра. Още един герой има такъв, който е осъден на смърт, ма спи. Толкова много спи, че не мога да го събуди ангел. Сещате се за такава дума. Защото пише, че в нощно видение, в сън, Господ открива на Даниил, значи е спал. Какво е сънувал царя, а след това чува и обяснението и сутринта отива и започва: Ваше Величество, аз ще ви отговоря, но не защото аз го знам, защото има един Бог, който открива тайни. Питам се, запитайте се и вие, ако Даниил не беше вземал такова решение, близо до Бога и далече от лошите неща, щеше да има на кого да се моли? От кого да очаква? Апостол Павел пише по този въпрос. Исус предупреждава. Бъдете будни, молете се. Молете на кого да се молиш. Кой ще ни преведе през това бурно море? В Новия Завет се говори за Генесаретското езеро, за две бури. Много впечатлителни. Едната буря е предизвикана от Сатана. И се представете сега каква буря може да бъде. Той е предизвика, за да може спящия на кърмата Исус да се удари. Предполагам, това му е била целта. И втората буря пък Исус Христос предизвика, защото учениците мислеха за земно царство. След като нахраните тях хиляди и ги прати на другата страна, Исус предизвика буря. Сега Сатана ще предизвика буря. И не напразно Даниил ще пише накрая в книгата си. Ще настане скръб, когато човечеството не познава. На кого да се молим? И когато го правим? Ако чакаме, тогава малко ще закъснем. Но какво решение се взима? Какво мислиш? Как си успял и успял ли си да дадеш достатъчно мъдрост на децата? На тези, които върват след нас? Какво може да направи един приятел? Да реши да служи на своя Бог. Независимо от всичко. Сатана ще мани достатъчно много, така че ако ние не сме будни, ще имаме проблем. Ако не сме решили на кого ще служим. Така, аз прескочих тези текстове, но сега ще отидем на нещо много важно. Даниил разказва на царя какво е сънувал, какво означава
А той е Флеминг. Само че забележете. Какъв Флеминг е той? По-близо. Царски род. Много се дразни, когато ние като вярващи България е така, до такава степен да се омаловажаваме. И се хващаме за някои текстове такива дни, където не знам защо са написани и как са написани, там каза за нещо за безполезния слуга. Да не никога не забравя, че е царски племен. Не кой да е. Не бива да забравяме, че ние сме синове и дъщери на великия Бог. И какво би трябва да направи Даниил, когато приключи с обяснението? Според ритуала, да се поклони, не знам какъв е бил тогавашния, в някои държави е било назваден орк. Да се излезеш или пък да се обърне с поклона и да напуснеш присъствието на царя. Тогава царя на Кунусор. Кой е? Царя на Кунусор. Кой направя? Паднал по лице и се поклонил. На кого? На Даниил. На Даниил. И заповяда да му принесат принос и кадение. Скочи ли Даниил да каже, ваше величество, как може така, аз не знаете ли кой съм? Даниил приема поклона на царя. Приема наградата. Не за себе си. Той много добре осъзнава, че царя не се кланя на него, а на Бог. И много ви моля, когато сте направили нещо до някого и ви благодари, приемете благодарността. Не казвай за нищо. Няма нужда. А пък някой казва на Бога да се. Но човекът не познава Бог, познава теб. Ти не приемай това за себе си, приеми, че е за Бога. Може да кажеш още нещо, но приеми. Това ме учи този един човек. И царя добре осъзнава ситуациите, защото той почва да вижда нещо, което до сега не е виждал. Тогава царя възвеличи Даниил, даде му много големи подаръци и му постави управител на царството. Когато се гледаш работа както трябва, когато представяш кой е Бог по правилния начин, наистина ще ти гласува доверие. Наистина ще те признаят. И ако се наложи да те уволнат, това означава, че си свършил духовната работа. И затова те местят на друго място. Затова се затваря тази врата, но ще се отвори друга. Ще се отвори друга. Дали е мислил да дълча, че ще преживее такова нещо? Вижте, в резултат на неговата вярност, на решението, което е взимал, и на начина му, който до този момент е служил на царя, той преживява това. И още нещо, което е най-добро. И рече ми, Данаиле, мъжо, възлюбени. Кой говори? Кой е ангел? Гавриил? Гавриил, той е натоварен с задачи, които Даниил ще изпълнява. И как се обръща към него? Даниил, мъжо, възлюбени.
Може ли Господът те възлюби, независимо, че си още на 18, 20, 20 няколко години, на 30? Може ли? Да, може. Може. Да не иде мъжо възлюбени и върши още нещо. Стой прав! Стой прав! Няма нужда да се коленича пред мен. Не сте равностойни. Равностойни. И още нещо ще окажа от себе си. Може ви. Не споменавайте думата недостойни. Не съм достоен, не сме достоен, не съм достоен. Достоен си. Защото не си кой да е. Откъде разбираме? Лука, 4 глава 18 стих. Духът на Господа е на мен, защото ме е помазал да благовестявам на сиромасите. Прати ми да проглася освобождение на пленниците и проглеждане на слепите, да пусна на свобода угнетените. Тук говори Исус Христос. Кого ще освобождава? Пленниците, угнетените. Но тези пленници, угнетените, тези, чието храм е разрушен, потомци ли сме на Адам и Ева? Да. Адам и Ева какви бяха? По-ран? Княз и княгиня. Следователно, да, вярно е, че сме пленници, но не доброволни, че сме угнетени, че сме болни, че имаме проблем. Но титлата стои. Исус дойде да освобождава тези, които са подобни на Него и които трябва да бъдат възстановени. Сам, че какво е нужно още? Второзаконие, 28 глава, 13 стих. Господ ще те постави глава, а не обаче. Та ще бъде само горе и няма да бъдеш отдолу. Кога? Ако слушаш заповедите на Господа твоя Бог, които днес ти заповядва да ги пазиш и да ги вършиш. Даниил беше пленник, но пазиш ли заповедите? Да. Беше пленник, но какъв чин имаше? Къде беше поставен? През цялото време, докато е в работоспособната си възраст, по времето на Навуходоносор. Да, смениха се след това царете и той някак се изчезва. Няма. И идва на власт Балтасар. И има проблем. Не може да го реши. Но идва неговата баба, така се счита, и казва, има един мъж в твоето царство, може да не знаеш, какво да ти кажа. И какъв е този мъж? Какъв е този мъж? Този мъж е син на Бога. Има духа на онзи Бог, на когото ние не се кланяме. Той ще даде отговор. И Даниил ще премине в другото царство. И вече ще бъде някъде около 70, някакво 80 годишни. Какъв ще го поставят? Отново е глава, а не обаче. Господ иска да те да не постави глава. Тига сме били на опашката. Ние трябва да даваме тон във всичко, а не да вземаме. Слушам някой път някой мой брат или сестра. Абе, брат, добратата да взема, а не съм горе. Абе, защо иска да си добратата, човек? Защо да си добратата? Ами, не забравяйте, че сме
плевници, но отца скрива. И че Исус Христос е дошъл да ни освободи и да ни направи фактори, да бъдем нещо, а не да куцате на опашката. Това е много важно. Да ти има доверие. Там, където работиш, където се движиш. Има проблем с нашето самочувствие. Във времето, в което живеем. И затова реших днес да се подводим на тази тема. Да се подигнем малко самочувствие. И да, ще има болести, ще има пандемия, ще има такива неща. Но Господ ще бъде с нас. Защото ние сме с Него. Защото ние сме взимали решение. И то трябва да бъде днес. Сега. Ще приема ли Бога? Да, приел съм Бог. Сега колкото решение ще остана ли до края? Знам ли. Ами дали ще успея? Ти реши. А Господ те, че има грешата, как да го направи? И така, пожелавам на всички да преживеем нещо подобно от опитностите на Данил. Да има на кого да се молим, когато имаме проблеми, когато ни е трудно. И да не искаме да сме добрата в тези съди. По-добре да си помним. Няма как да сме до Адам, защото редиците е до дълга. Да се накристам от мене, а не там, до Бога. И не се счете, като он заблуден син, дето мърмори го с жите да прекраща си, ще му каже, не съм достоен. Каза ли? Не. Успя ли да, този блуден син да си каже речта, дето по целия път е репетираш. Не. И как по затвора стата бащата? Сега целувах. Господ ми затваря устите. Да, такъв беше. Ама след малко, като видиш през банята и като те обръснат и пострижат, може да си дошъл по един начин, ама тръгни си днеска по друг начин. Пожелавам ви го. Амин.